Скъпи приятели, преди всичко искам да благодаря за това, че ние сме тук заедно, за това, че имаме възможността да отбележиме толкова важен за нас тази годишнина а тя е 70-та, кръглата, от освобождаването на Освенцим и обявяването на Холокоста като явление в Европа. До преди няколко години ние в България чествахме обикновено този празник, тази дата на 10 март, когато е станал фактът за спасяването на българските евреи. Тогава сме отбелязвали и паметта на жертвите, загинали през Втората световна война. Вие знаете, през Втората световна война 50 милиона човешки жертви. От тях обаче 6 милиона загинали, унищожени, не в бойни действия, не вследствие на бомбардировки, а вследствие на една идеология, така наречената нацистска идеология. Нацистската идеология е известна, причините за това са известни, няма да се спирам. Това е дълга възможност да провеждаме подобни допълнителни дискусии. Но трябва да ви кажа преди всичко, че съм впечатлен от това, което виждам тук, толкова много млади хора. Този прекрасен хор. Аз, честно казано, тъй като имам известно влечение и даже работя в Българско музикално сдружение, не съм чувал толкова впечатляващ, толкова емоционално въздействащ изпълнение. Може би това се дължи на деня, в който сме се събрали заедно тук. Сигурен съм, че професионализма, който имат тези прекрасни дами и господа, и разбира се, няма да пропусна и музикантите, музикалния съпровод, това е нещо невероятно. Вие трябва да се гордеете с това нещо. Трябва да се гордеете и с това, че имате едно чудесно ръководство, което може да привлече толкова много млад народ, толкова много дечица, заедно със своите млади родители. И нещото, което Роберт спомена, ето, това е начинът да се развива една държава, едно общество. Аз няма да се спирам подробно на Холокоста като явление, но тъй като в един предварителен разговор с пастор Аврамов споделихме, че някои от младите хора може би не знаят някои данни за Холокоста, бих искал съвсем накратко да ви спомена, че Холокоста в своето развитие започва, разбира се, след идването на национал-социалистите на власт в Германия. Почерпила известни основи от фашиото в Италия, но се развива благодарение на невероятната пропагандна машина и идеологическия добре подготвеност на ръководителите на германската държава. Започва де-факто на 10 май 1933 година в Берлин, когато наклада се изгарят вредните книги на Томас Ман, Ерих Мария Ремарк, Хайнрих Хайне, Стефан Цвайг и плеяда други. През септември 1935 година са били приети Нюрнбергските закони, с които евреите били лишени от всички граждански права и така антисемитизма получил своя легален статус. Започнала да се осъществява политиката на расова хигиена, в кавички казвам. През нощта на 10 ноември 1938 година е извършен погромът, влязъл в историята като Кристалната нощ. Тогава загинали около 100 души евреи, били разрушени всички синагоги в Германия,
разграбени над 7000 еврейски магазина и повече от 30 000 души били изпратени в тогава лагери, в последствие превърнали се в концентрационни. Междувременно евреите са били концентрирани в гета, разположени в окупирана Полша, Прибалтика, Белорусия и другите заети от Германия и източни области. Като правило, гетата се създавали в близост до железопътни гари, за да може по-лесно и големи групи хора да бъдат премествани в предвидените в последствие за изграждане концентрационни лагери. По този начин се е търсило и така нареченото окончателно решение на еврейския въпрос, за който негово превъзходителство посланникът на Израел спомена. Тоест планомерното унищожение на еврейските хора. Началото е дадено с влизането на войските на Хитлер в Съветския съюз на 22 юни. На 20 януари 1942 година в берлинското предградие Ванзе еврейския въпрос е уточнено вече точното количество евреи, които следва да бъдат изтребени. За България също е имала една не лоша първоначална бройка, а в последствие всички е следвало да бъдат изтребени. Концентрационните лагери на смъртта започват да се създават почти веднага след идването на Хитлер на власт, като първият от тях е Дахау. В близост до Мюнхен започва да функционира през 1933 година. През него преминават над 200 000 души. Първоначално той е предвиден за политически затворници, в последствие се допълва с голема група евреи. Няма да описвам колко много концентрационни лагери. Основните от тях са в Полша. Това са Освенцим, Майданек, Биркенау, в Чехословакия Чехия тогава Треблинка, в Белорусия също и така нататък. Аз, между другото, бях много впечатлен и даже ми се приплака, когато видях тази инсталация. Защо? Може би, който не е бил на посещение в лагера Аушвиц, те са група лагери, Майданек, Аушвиц и Биркенау, значи около 60 км от Краков, той не може да не запомни подобно нещо. На мене ми се отдаде да бъда с група младежи, може би преди около 10 години там. Младежите бяха не само от еврейски, от български произход, но бяхме решили да минеме по пътя на лагерниците, който път е 3 км от железопътния релсов път до добре изградения лагер. Наблизо се намира, разбира се, и Майданек, където е била приемната де-факто на това, на лагер. През този лагер, трябва да ви кажа, са преминали над 1 милион евреи, много военнопленници, главно от съветската армия, цигански групи и така нататък. Просто попадайки в този лагер, водейки тия младежи, които знаете, младежите са шумни хора, веселят се, обичат да тако, видях как те замлъкнаха. Бяха толкова впечатлени, а сега и аз малко се вълнувам, че преминахме през лагера, видяхме всичките тези чудеси, които са направени там, камерите, където са изгарени жертвите, целевото полагане на начина на убиване на хората, стаите издраскани от ногтите, когато е пускан циклона от смъртоносния газ. Тоновете пепел от човешки трупове и така нататък и така нататък. Няма да се спирам, между другото съветвам всеки един човек да види
подобно нещо. И то не за друго, ами за да разбере, че с право хората, които започват, особено евреите, в това число политически, образователни и така нататък речи, началото винаги започва с това, никога вече. Ще завърша с думите на носителя на Нобелова награда за мир, оцелелият единствен от семейството си в Бухенвалд писател Ели Визел, казани от него в речта, която произнася на 10 декември 1986 година в Осло, когато му връчват Нобеловата награда. Защото ако забравим, значи сме виновни, значи сме съучастници. Заклех се да не мълча, когато човешки същества са подложени на страдания и унижения. Трябва да взимаме страна. Ако останем неутрални, помагане на потисниците, а не на жертвите. Когато е застрашен човешкия живот, когато се потъпква човешкото достоинство, националните граници и националните чувства губят смисъл. Когато в някоя страна мъже и жени биват преследвани заради своята раса, религия или убеждения, тази страна трябва веднага да се превърне в центъра на Вселената. Истината е, че ето ние и сега сме свидетели на подобни неща. Холокостът е най-сатанинското явление на 20 век. Но имаше и такива, които издигаха глас против провеждането на това целенасочено избиване на хора. Пример за това, разбира се, господин посланника спомена, Робърт също, пастор Аврамов също. Това беше България. Евреите в България са благодарни на българския народ. Спасени, оцелели или каквито и да е формули да се кажат. Подпомогнати от ръководители, цар, Свети Синод и така нататък. Но истината е, че българският народ ги защити. И затова ние смятаме, ние днес тук сме се събрали, не само за да сведем глава пред жертвите на Холокоста, но и да отправим едно морално послание за толерантност, мир и отговорност, за разбирателство и състрадание и разбиране към религиозно различните, хората, които имат другомислени и хората, които следва да си помагат един на друг. Аз съм сигурен, че между вас ние сме единомишленици де-факто. И нека да си пожелаем да бъдем единни и да считаме, че сме научили уроците на Холокоста и другите. Трябва да ви кажа, че за мен, вие чувствате, че се вълнувам. Това е първа изява пред вас. Честно казано, благодарността ми е голяма. Благодарността към организаторите, благодарността към тези прекрасни хора, към всички вас. Ако сме заедно и вървим напред, сигурен съм, че ще успяваме в бъдеще да, ако не друго, да живеем малко по-човешки. Благодаря ви.